е един истински достоен мъж. Ако се ще разбере. И започваме с първата част. Емерат Фераро, бияча на жени, който от 15 години тренира бокс по негово виждане, от 3 години се търси противник, но единственият противник, който е намерил, е бившата му приятелка, която я нарича Корешката, и чийто нос той е изчупил. В ръкава търсил ли си някаква символика? Принцип има някаква символика, да. Който е колко жени съм карал да почне. Колко? Аз се види, брат, за жалост. При колежката, тя знае за коя говоря. Що така плаче? Преди да се почувствам аз толкова зле, Емрах ми щупи носа. Но за щастие Емрата има много меки китки и се е оказало, че даже не успя да я щупи носа. Емрах ми щупи носа. Който, слава Богу, си е наред. Но какво може да очаквате от човек, чийто любим изпълнител е Крис Браун, първи приятел с Пи Диди, насилник на жени в почти всичките си връзки. Кой изпълнител вдъхновява най-много? Крис Браун, брат. Крис Браун. Май той е бил там при Пи. Не знам. Първите е бил там. Не знам, Крис Браун бил ли е, брат, обаче това момче прави замисъл в тази пее с точни тонове, брат. Да, прави замисъл, така се обръща и почва да пее, разбираш ли? И викам, брат, направо, задно салото, почва да пее с перфектен тон и да налага приятелката си. От него ли взимаш пример, бе? Емра, не те ли е срам? Как ще бие жени? Какво ти е направила жената? Ти като те гледам, най-вероятно си е откраднала червилото. Или пък просто те яче жена. Мазна коса? Време е за шалма. Опитай шампуан 7 Herbs Freshness с 7 билки от органичен происход. Наслади се на обемна и свежа коса. Опитай сега шалма 7 Herbs Freshness. Жена, значи не е мъж. Защото ти си е взел за брада, по американските тип. За да прикриеш истинската си наклонност и интереси. Така ли, Емра? Сега ще видим дали Емра е по дъгата. Като казвам по дъгата, нямам предвид дали е ирландски лепрекон, а става въпрос за една друга дъга, с около 6 цвята, по-съвременна дъга. Най-сложната стратегия в ограниченото примативно мислене на Емрата е кредица, вика дръжи кредица. С кой изпълнител не би направил никога дует? Те са няколко, бе, брат. Добре, кажи. Кой е, брат? Разбира се. The Top Drag Queen. Галин, брат. Добре. Много мразя фейк мъже, знаеш. Фейк мъж. Напада най-нагло Галин, докато той самия Енчо се ляга с мъже и наистина да се целува с 20 годишни американчета. В леглото с мен Емил Конрад и... Драхче. Сигурен съм, че Емра ще има някакво оправдание, защо се е легнал с Емил Конрад, един от най-успешните български ютубъри. Но леглото по принцип е само за две неща, Емчо. Само за две неща. Едното е спане, другото е, нали? Ние вече с теб си говорим около час, може би. Така че... Говорихме си. Да, поговорихме си за някакви неща. За някои от нещата, които си говорихме, няма да чуете. Но... Не знам за какво сте си говорили в леглото, Емраче, но доста са ти зачервени буските. Мисля, че си говорихме един час и ти разбраш този човек съм аз. Не, аз и преди това съм напълно това наясно. живееш и ти си взял, примерно, половин круасан. Те казват, че си взял 5 круасан. Вижте каква е романтична обстановката. Искам да пожелая на всеки един да се намери някой човек, който да го гледа влюбено, както Емрачето гледа бати си Емил. За предпочитане естествено от противоположния пол, за да може да си имате вашите деца, но ако наистина се обичате както те двамата са се обичали, то тогава бъдете живи и здрави и щастливи и влюбени. Кое е най-гадното нещо, което си чела с себе си? Че насила съм целувал момиче, което никой не се е случило. По-скоро викаш обратно. Сигурно, брат. Насила викаш, това момче да целуваш. И лятото в България дойде идола на Емрачето, I Shall Speed от Америка, който има над 100 милиона последователя в интернет. Известен е с това, че е най-големият фен на Роналдо. Стана известен буквално с това как стои вкъщи пред компютъра и крещи Роналдо, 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 Роналдо и така го докара до към 50 милиона последователя. Кристиано Роналдо, брат. Но за мен Меси е много по-добър. Аз, примерно, бих казал, че той е много по-симпатичен, брат, и много по-нацепен от тебе. Със сигурност. Ето за какво е любимец. А последното лято направи турне по целия свят. Yo, you speak Danish? No, Dutch, even better, man.
имаш твоите предпочитания за колисите, Янчо, ти си гей. мисля, че можеш да ни представиш по Янчо, някакъв ти си гей. малко по-добър, по-интересен начин. Не мисля, че България трябва да се знае като страната на мъжката целувка. Не мога, колкото и да съм креативен, да открадна заслугите на Емрачето за правенето на филма. Понеже той е един комедиен филм, който сам се пише. Един ден преди аз да го предизвикам на боксов матч, баща му го изгони, за което Тонка, Адаш, поздравявам те. Още всъщност като сутринта към 3:30, се случи нещо много интересно, сега ще ви покажа. Започва нещо много интересно, според мен. Емра, какво става? Що си спъгаш, какво става? Айде, добре, слизам. Дойдохме да пазаруваме. Кремиш. Какво се взема? Малинки. Как си, бе? Много съм добре. Да съм карец. Какво пише? Емрак, строял спис с Азис. И Емрачето отиде да живее на семейни начала с всеизвестния Азис, който ще го прави домакиня. Леле, майко, вижте го, бе. Абе, бие, по-бе ми, що си толкова сърди? Не, бе, сега става. Я съм съд. Учиш се да миеш. Нищо да видиш, живота не е лесен. Но самото Емраче може да се окаже, че седнал на трънлив храст. Бате Васко, ако си решил да го правиш Емрачето домакиня и да стои по цял ден вкъщи, да не ми кара с 300 БМВ-та, тогава ти го оставям за сега на теб. Но и ти самия имаш деца. И сигурен съм, че не искаш някой да ги застрашава по пътя, като кара с 300 км в час. Така че, ако искаш да стане мъж, да имаш машкар в къщата, не само домакиня, дай ми го в ринга, аз ще го правя. Отделно Бати Васко, Азиси, когато твоята кариера тръгна, сестра ми ти беше най-голямата пенка в нейните юношески години. И постоянно. Азис, Васко, божествения глас. Имаше постери налепени по стената. Ти беше любимия певец. И въпреки че аз бях голям фен на футбола, тато така и не ми беше закарал на футболен матч. Но един път качи сестра ми на колата и я закара от Ямбол до София да те види най-накрая на живо и да се сбъдне мечтата. Така че, Бати Васе, сбъдни моята мечта, качи го малкото Емраче на твоята кола, карай съобразно ограничението на скоростта, докарай го до Макс Файт или даже до Бале и обещавам се за половин час лечение ще го върне един истински мъж. Защото домакинята си е домакиня, но в някакъв момент на тебе може да ти умръзне Емрачето само ти ми и чините и да искаш истински мъж в твой дом. Така че прати ми го, Бати Васе, Азисе, и аз ще го правя. Обещавам. Има една такава теория сред интернетчевите, че най-умните и най-тъпите често стигат до едно и също решение на проблема. Когато бяха малки, най-тъпите хулиганчета хванат някой и държат му ръцете и викат: какво правиш, бе, що се удреш там? И аз така с Емрата, като един интелектуален титан на другата крайност, ще го направя да се бие сам, с неговите думи. Понеже той винаги има някакво оправдание, как за условията, как положат по негов адрес. И затова, основно той сам ще ви разкаже днес кой е, що е, какъв е. И вие ще разберете, що за човек е Емрат. И сега стигаме до наркоманче или Емрата. Този въпрос нямаше да го повдигна, ако Емрата не беше едно келеме джигит, който кара с 300 км в час по шуменските пътища. Наркоман, това, ама чакай малко. А не можеш да спекулираш някой човек какъв е, въпреки че не го познаваш. Примерно, защото Също не ме хареса, че тежко обря като наркоман. Доста леко се подхвърля в днешно време. И аз самия, въпреки че не съм взимал субстанции, от началото на годината може да съм изпил около 2 литра вино и 2 литра бира. Това прави ли ме алкохолик? Че съм изпил средно по, да кажем, на една чаша бира и една чаша вино на месец. Не мисля, че ме прави алкохолик. И затова и Емрата не мога да го обвиня, при положение, че не го познавам лично. Да, имаше един човек, който ми писа какъв боксов матч